Сега не знам вие каква вода пиете. Ето тази чаша е чешмяна вода и е налята за целите на следващия ни разговор, защото в идните дни в София ще се проведе една изключително вълнуваща конференция за всички, които се занимават с вода. Химици, физици, въобще всякакви учени, които са посветили кариерата си на това да изучават свойствата на водата и нейната роля в нашия живот. Сега, тук на гости при мен е професор Джералд Пола, който е председател на предстоящия форум. Олга Стоянова ще помага в ефир с превода. Добро утро. Да ни кажете първо вие каква вода пиете? I drink every water that's imaginable. You know, some of the waters are reputedly better for health. Пия всякаква вода, която може да си представите. За някои води се твърди, че са много по-добри за здравето. And being a scientist, I want to study the health effects of different waters, and so at first, но бидейки учен, аз бих искал да проуча здравето на различните води. We thought it was a good idea to drink none of those waters so that we're not biased against any particular water. Първо бяхме решили да не пиеме никой от тези води, за да нямаме никакви пристрастия по отношение на някакъв вид вода. And my wife said, "This is stupid. Why don't we drink all of the waters instead of none of the waters so we can." Жена ми тогава каза, нека да пием всякаква вода, защо да не пием никаква вода? Като пием всякаква, ще бъдем в добро здраве. Казват, че се променя нейната структура в зависимост от това как се говори, примерно в помещението, има ли музика, реагира по същия начин като цветята, като жив организъм. Толкова ли е жива наистина водата? I think it really is so alive. There's a lot of evidence, including evidence that's мисля, че наистина е толкова жива. Има много доказателства и тези доказателства ще бъдат обсъдени по време на нашите срещи. Че водата може да поеме енергия от всякакъв вид. And the water actually changes its structure as it absorbs the energy. You know, и всъщност водата променя структурата си, поглъщайки енергия. Most of us think we grew up understanding and learning that water has three phases. Всички сме пораснали с това, което учихме, че водата минава през три агрегатни състояния. So there's the solid and the liquid and the vapor. Има твърдо състояние, има течно състояние и има парообразно. And we found evidence that there's actually a fourth phase. Но се откриха доказателства, че има и четвърто състояние на водата. It's somewhere in between a solid and a liquid. И това е състояние, което е между твърдото и между течното. And it's built by the energy that we receive. И това се постига, това се изгражда от енергията, която ние получаваме. Especially light energy. Особено енергията от водата, от светлината, извинявайте. От светлината тази специално е заредена много политически, защото цял ден говорят политици в студиото, това няма да я пием. Оставяме на страни. Но кажете малко повече за конференцията, която предстои. Какъв ще бъде смисълът на разговорите, които ще водите? Знаете, предполагам, че България има 7 различни вида минерални води в нейната територия, в нейния обхват. Ние обаче не ги използваме целесъобразно и в пълните възможности. Yeah, I am well aware, in fact, of Bulgaria's waters. In fact, that's one of the main reasons why our meeting is in Bulgaria. Аз съм много добре осведомен и си давам добра сметка за това какви води има в България и това е една от причините нашата среща да се проведе именно тук. Bulgaria is blessed with natural waters, and these waters have really important health effects. България е благословена с тези естествени води и тези води всичките имат определен здравословен ефект. One of the themes at the meeting is to consider and discuss the evidence for these health effects. И една от целите на тази среща е именно да дискутираме и да проучваме какъв е ефекта за здравето от тези води. Какво не знаем ние българите като, може би, качества на минералните води, които има на нашата територия? I think a lot of people are unaware of the quality of the water. It's not just in Bulgaria, but... Мисля, че твърде много хора не си дават сметка за качествата на водата и това не се отнася само до България. Many people think water is water, you know, it's just H2O, and how can any water be different? Хората просто си казват, водата си е вода, това е H2O, как може водата да бъде различна от друга вода? But it's definitely different. Но водата определено се различава. Минералната вода, която имаме в България, за какво
е най-полезно да я използваме? Знаем, че се лекуват различни заболявания, има такива процедури се правят, но като че ли не успяваме да привлечем достатъчно хора от Европа и да им кажем, тук можете да ползвате минерална вода. Well, yeah, this is a complicated question, but Въпросът е доста сложен, който ми задавате. But the mineral water, the fact that it contains minerals is really important. Actually, но фактът, че водата се нарича минерална, това означава, че съдържа минерали и това е много важно. Yeah, see, around the minerals builds this fourth phase of water. И именно около минералите се изгражда тази четвърта фаза, четвърто състояние на водата. And the evidence is that this fourth phase promotes good health. И именно доказателства има, че това четвърто агрегатно състояние донася доброто здраве. Благой Цицелков, нашият репортер, в момента на пряката ни линия от центъра на София, където извира минерална вода. Благой, към теб да ни разкажеш малко повече дали вече хората си пълнят бутилки както всеки ден. Добро утро, аз както всеки ден, в продължение на стотици години и тук има хора, които си пълнят минерална вода. Знаем, този извор е познат още от римско време. Но може ли България да се превърне в оздравителен център на Европа, какъвто проект ще бъде представен утре на конференцията в Пампорово? Ще разберем от професор Антон Антонов, който от изследователите на водата, защото знаем, изследванията за българската вода започват още преди 160 години, но повече ще разберем от него. Добро утро! Може ли България все пак да се превърне в оздравителен център на Европа и да използваме водата? България е много богата на разнообразни минерални извори, много от които са известни от древността и са били използвани. И техните лечебни свойства се предават от човек на човек и са станали предмет на много легенди. Защо това е така? Водата помни своя път през скалите, през които минава тази вода, която извира. И на стотици метра под земята носи информация за това, което е през нея. И затова при различни скали, при тази разнообразна природа на България, се получава вода с различни свойства. Ще успеем ли обаче да използваме водата си още по-добре, този дар, който имаме? Ще успеем, ако създадем една хубава организация. Сега този проект за България оздравителен център за Европа е нещо много уместно и удачно, и ако се развие, ще даде възможност за развитие на туризма. И разбира се, това трябва да се съчетава с изследване на свойства на водата. Добре, благодаря ви. Сега се обръщам към професор Живко Желев, от който ще разберем повече за това кога започват всъщност първите изследвания на водата. Оказва се още преди 160 години. Първата общо френско-българска книга наистина е още по време на турското робство, учебник по физика, където са подадени различните реакции на водата под формата на различни снежинки, което е доста популярно известно в цял свят от книгите на Масаро Амото. Но какво е българското участие в научните изследвания за водата, ние ще представим с 3 лекции, като водеше професор Антон Антонов, господин Стоян Везенков от Благоевградския университет и продукти, които са произведени на база на свръхслабите излъчвания на водата, които представихме и в Европейския парламент преди 2 години, сега ще бъдат показани с това и допълнени лекции, как това нещо става реално в практика. Изключително интересна конференция, която ние ще следим, защото оказва се, Джон Атанасов също е изследвал водата, българската вода. Повече за това ще става ясно в идните седмици. Благодарим ти, Благой. Само бърз въпрос към професора. Професора, кажете, вредно ли е всеки ден да пием минерална вода? Is it harmful to drink everyday mineral water? There's no evidence I know of that it's harmful. Не съществуват някакви доказателства за вредата й. And in some cultures the mineral water is the water that people drink daily. Some of these people live very long lives. В някои култури хората пият само минерална вода и живеят дълъг живот. Благодаря ви още веднъж. Успех на конференцията и се надяваме, че наистина ще стигнете до нови важни заключения за всички нас, защото водата е нещо, което вълнува всеки един от. Обичам, когато си разстроен. Така прекарваме повече време заедно.